Робокс на всички. Добре дошли в канал от моето добро село. Трета част. Наталия, тя е с нас. Ще играме Робокс. Сега ние ето тук изваждаме си нашите телефонки. Сега тук си напиша My World. Ето тук. Ето го и... Тея да сложа камерата. Вектор! Май мати ще ми се обади. Това е моя брат Анди. Не, просто... обърках. Това е моя приятел Матей, обърках се. Това играе. Let's Together. Дай да видим какво играе. Той на нищо не играе. Играе на Let's Together. Той не играе. Той играе Let's Together, бе. Искате ли да играем Брокейв?